Хайде, слизай, хайде. Слизай, слизай. Слизай. Хайде, хвърля се. Се хвърлям, ма. Така. Добре, с ким гай някаква скорка. Хайде, обади се на войната до вечера ти. Айде сега, ко направи сега? Хайде. Ко направи сега? Кари, ко направи? Хайде. Айде да видим Стига сега. войната, взимай си там матрафите, оправи си ги. Хайде, я ще хвърлям, няма проблем. Господа, на тебе пари трябва ли ти, бе? А? Ще ги изгуби някъде. Това войната ще го прави. Той аз има да взимам, ти няма да взимаш, май. Те ма чаош. Мала чаош. Аля. Аз имам най-много пари за себе малко. Работех тук само за няма 300 лева, 350 лева. А, добре сме, дай още на аванжи да караме, ми сега. А? Не искаме от бат дуби 500 лева аванс. Не, да идвам. Стига му охрасо, стига. Стига. Петко, мали го това суко ще падне по пътя. Стига. Да, от вятъра ще падне. Няма, аз не такова. Няма. Е, там магазина, какво пръчин да отбирала? Айде бе. Отиваме на магазина. Той поръча отбира там. Фики. Ей, Фики.